И... Какво става, хора? Аз съм Ники, Чернев Прото. Отново сме в шести епизод на нова... На, на Аз правя нова, нова история. Шести епизод на 3. от Нова нюс. Нова нюс се създаде на 4 януари 2021 година, когато нова Broadcasting Group решиха да заменят от канал 3 до Нова нюс. Аз като видях това се е, но това е новинарския канал на нова, но дали скоро ще е и на BTV? Пишете долу в коментарите. Започваме. 1993-1998 е първото име на, на канал 3 или нова нюс София Кабел. София Кабел, мисля, че вие си спомняте от София Кабел Фок. Или София Кабел Инфо или Филм. София Кавел, мисля, че си спомняте, докато те използват програмата на канал 3. Но те изглежда това като стрелки. Тези квадратчите или стрелки, както те наричате, те са другата, която е с, с е червено. Отрак където е почвано с буквата е с а... зелен цвят и като с стрелката отново, като да червеното е тъмно-сиво. Или тъмно лаво. Пишете долу коментарите дали е така? 1998-2011 година е новото име канал 3. Новото име на нова канал 3. Логото на канал 3 изглежда номер 3 с квадратчетата. Мини квадратчетата. Майдък, лилаво, жълто и червено. И до средата или по-накрая, където вие си кадвате, пише КАНАЛ. От 2013-2021 година е логото на КАНАЛ 3 се подобрява. КАНАЛ 3 мисля, че от червеното, което вие си мислите, е хексагон или квадратчето тук ново, и триъгълника, където пише на 3. Ето отдолу, където пише КАНЛ3. И сега... А, ето, по принцип, ето ви и принт версията. Сега, дами господа, 2021 до, до сега е логото на каналта и се заменя с нова нюс. Нова нюс, мисля, че вие се запитвате защо са сменили. Както казвах в началото. Нова нюс, логото, по принцип те имаха и радио, но и сега имат и телевизия. Нова нюс. Така, кларачето. Всичкото е в синьо. Новата дне е за синя. Но, по принцип, нюс е с синя банкграунд, а другото е с бял банкграунд. Няма пин фресия. Еми да. Това е всичко за днес, драги зрители. Ако ви е харесало видеото, да не забравяйте да давате палци на горе. Да се абонирате за канала, да пишете долу коментарите. Същност, не е нужно да пишете много за епизодите аз имам и рулетка, който аз ще избирам какъв епизод ще и кой е, ще, кой е гласува много за, за... Аз ще избера своя рулетка, аз ще избера по кое мога да направя епизод следващ. Има другите епизоди ще са избрани, но другите, които нямат предценка, че имам рулетка, а приложението за рулетка, решенията, където се завърта вашата рулетка, вие си избирате какъв е. И така. Следващия епизод ще е по принцип на Балкани към Music Television. Няма ядове сега, но останете до следващия епизод. Довиждане!